Господин Вас, господин Димитров, първо мнението ви за мача, че... Дайте въпросите, направо започваме. Въпросите, добре, заставайте. Честита победа на първо труден успех на труден терен в трудни условия. Как ви си видяхте момчетата и успяхте ли поспазите си или все пак предстои ви много скоро ще ви бъде? Действително много труден матч за нашия отбор. Знаете, че в рамките на 10 дена изиграхме 4 мача без подготовка след карантината, която имахме. Аз знаех, че не бъде много тежко и трудно. Матча не го започнахме така, както на мен се искаше. Домакините бяха изключително агресивни, печелиха почти всяка първа и втора топка в единоборствата. Освен това имаха преимущество на играта на с глава на втори етаж към техните дълги топки, към техните нападатели. Така че в началото ни малко имахме шанс и късмета, домакините сърваха някакво положение, което можеха да реализират и тогава матчът ще бъде изключително тежък и труден за нас. Шансът е, че успяхме да вкараме в края на полувремето и второто полувреме. Така, този втори гол до известна степен така реши нещата, но скамейката ни е изключително къса в момента. Знаете, че много хора след карантиране са готови. И даже смените, които направихме накрая, бяха крайни защитници, ги пуснах като крайни полузащитници, защото нямах никаква вариативност в състава. Но най-важното беше на този етап да спечелим точките, защото беше така стратегически този матч. Ако успеем и последния да го спечелим срещу Монтана, ще сме така максимално доволни от този тежък цикъл, който изиграхме в рамките на 10-12 дена. Споменахте проблемите с състава през първото полувреме, направихте принудителна смяна, какво е състоянието? Не мога да кажа на този етап, надявам се да не е толкова тежка. Ние направихме освен принудителна смяна, направихме и смяна на позиционирането на определени футболисти, защото, пак казах, домакините имаха голямо предимство в играта на втория етаж и в единоборствата. Така че с заставането на Саши Цветков пред линията на защита, нещата бяха малко по-сполучливи за нашия отбор. Успете ли да се възстановите предвид всички проблеми в състава за последния отбор? Надявам се да успеем. Трудно ще казвам. Ние почти не тренираме само след от мач на мач и възстановяване, но трябва да намерим моралните сили и така характер да покажем в този мач и да излезем в честно него. Естествено, че мисля, но селекцията знае, че е труден процес. Нещата при нас има определени параметри. Трябва да видим как може да намерим хората, които ни интересуват и които могат да отговорят на нашите възможности. А на какви постоянно ще хората да имат проблеми? Не искам да коментирам това, защото по улица доста чувствителна тази тема. След 3 дни почти последния матч с Монтана, така чисто физически, как виждате отбора, днес като че ли малко стъпаха заради това и в агресията, това ли ще бъде най-важното за Българса? Ами, няма да бъдем добре, ако чакате да ви кажа положителен отговор. Естествено, че няма да бъдем добре, защото пак ви казах, че умората е натрупана естествено на това, че ние сме тренирали след тая карантина. Но пак казвам, трябва да намерим нужните сили, защото този матч, както и всеки матч, разбира се, е много важен, но последния матч преди така края на календарната година трябва да излезем максимално изчез да го спечелим. Благодаря ви.